Готови сме да снимаме. Едно, две, три. Ехо, здравейте, приятели, мои хора, мои последователи. Както виждате, днес се намираме в Майами. Кварталът Брикъл. Зад мен има уникална гледка, ще ви покажа след малко. Днес сме тук, за да ви покажа нещо, което в модния свят може да се нарече една сбъдната мечта. Тук съм да ви покажа нещо, което си закупих по случаят моят рожден ден. Ето тук се намира. Сега ще видим какво има. Някои хора ще кажат, това ли ти е мечта, нещо толкова материално? Ами да, когато си в модния свят и знаеш, че е доста недостъпно и не толкова лесно можеш да се здобиеш с него, и то не от преселъра, да си го купиш от самият магазин, наистина си е мечта. Сега ще го отворим заедно, да видим първо какъв е бранда. Оп! Вижте тук какво става. Значи това е Hermes, както някои хора си казват Hermes, но всички знаем, че H не се произнася в френският. Вижте колко яко е опаковано. Опа! Това тук е сертификата, който е много важно да се пази, защото казва, че самият продукт е оригинален и купен от самият магазин. Затова, ако решите един ден да продадете, независимо дали е шал, чанта, обувки, сте се закупили от самия бранд. Може би чаках от една година, слагате на един waiting list и ако си щастлива, тогава ти се обаждат. Моят рожден ден беше на 17 март, на мен ми се обадиха на 16, че мога да се здобия с това, което исках, чакайки една година за да го получа. Айде сега да го разпаковаме, да видим вътре какво се крие. Оп. Вие сега готови ли сте да видим? Леле! Готови ли сте? Ау, топ! И Акадос е името на раницата. Както знаем, Hermes имат различни наименования на всяка една от техните чанти, както Кели, както Бъркен и така нататък. Това е мъжкото Кели, така му казват, въпреки че има и жени, които ги носят, така че може да се нарече унисекс. Цвета е Mint Green. Кожата на самата чанта е от calfskin, телешка кожа, изключително здрава, както ето виждате. Много е хубаво, защото много трудно се драска самата кожа. Самите стичи са конец на български, е същия цвят, ето виждате, като чантата. Може да се контролира и сега ще ви покажа как може да си носите. Виждате, така може да се носи и така да си я държите и да си я носите. Отивате някъде на парти или то си е. Вижте колко яко. Също така искам да ви покажа, това е Silver Hardware, ето го. Не съм махнал още стикерите, за да не се драска. Дайде да разпаковаме, да видим вътре какво се крие. Много от хората носят тази чанта отворена и мен много ме кефи, даже мисля да си я нося и аз по този начин. То си е като it's a look, както му казват. Ето махаме това. Така може да се я носите отворена. Отвътре какво се крие? Вижте колко е голяма. Може да предоволно да събере телефон, ключове, ако пътувате билет, паспорт, парфюм, дори може да си вземете четка за зъби. Мисля, че е доста голяма. Вижте какво се крие. Да видим това какво е. Мисля, че това ще бъде. Ето това е ключето с катинара, който може да си го сложите навсякъде, някога на бъкъл си го слагат, други могат ето тук отстрани, отгоре, както пожелаете, можете и без. Ако не искате да е прекалено натоварена, можете и без да си я носите. Ето така примерно. Надявам се да ви е харесал тази чанта, мен ми е една от най-любимите, така че ще си я нося с голям кеф. Все пак това е цвета на парите, както се казва. Първо да е пълна със здраве, след това с пари. Исках да ви разкажа, преди да завършим, една история. Миналата година по това време бях в Милано с моите родители. Влезнахме в магазина на Hermes. Тази чанта я имаха изложена в цвят оранжев и си казах веднага я взимам, ако на момента просто ми кажете, нали,
дали могат да я закупят. Те казаха, че е пълен абсурд, всичко е само трябва да си VIP клиент, да имаш пръсната определена сума или те слагат на waiting list, който може да отнеме няколко години да чакате да се здобиете с тази чанта. С което аз помислих, че за мен това е невъзможно, няма как да се здобия сигурно с нея. Но ми сложиха името на waiting list, не в Милано, тук в Щатите, през хора, които познавам и може би година и нещо чаках и най-накрая ми се обадиха точно преди моят рожден ден. Ми казаха, искате ли, имаме 3 различни цвята чанти, ако искате да се здобиете с някоя от тях, заповядайте в магазина, ще ви ги покажем и вие ще си прецените сами. Просто нямаше как да откажа, защото това един път се случва. Имат полиси, в която имаш, мисля, че 2 пъти годишно имаш право да закупиш продукт. Те те вкарва в едни стаички, както се казва малката стаичка, в която вече много по-лесно можеш да се здобиеш с техен продукт, след като вече си закупил една от чантите им. Си избрах този цвят, защото аз, както виждате, обичам много зелено. Мисля, че това е изключително модерен в момента, актуален цвят, различен, ще се остане и във времето. И затова реших да се здобия точно с този цвят. И това е от мен. Надявам се тепърва да има интересни неща, които да ви показвам, различни, които са не толкова достъпни. Хората, които са в модния бизнес, ще ме разберат. Така че останете с мен и тепърво ще има много интересни неща, които да ви показвам. Чао!